Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Карисмод ПДБР. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това ви напомням, че днес в 16.00 съм нажила в Facebook страницата ми, линк към която ще открите долу в описанието. Ще играем GTA 5 паркури, най-вероятно Minecraft, фасмофобия, ролплей и така нататък. Разбира се, ако стоите и гледате повече, стримът ще продължи и до по-късно, както стана последните пъти. Бяхме наживо до 1, до 1.30 и дори може и повече. Зависи изцяло от вас, а сега ви пожелавам приятно гледане. Я чакай да отворя една безплатна кутийка. И ще спечелим крак от печка. О! Добре, близо беше. Щях да спечеля 10 000. Кво прави това ненормалник, бе? What? Нямам идея как го оцели. Перото го гони. Да видим кой ще наделее, човек с буре или педото. Познай. Абсолютно съм сигурен, че Грага ще спечели. Ами не. Човека с бурето без диска си го гръмна от земята и перото го уби без проблем. Фактически се натоварих от това чакане. И оставащото ми малко настроение, което имах за мина. Ти никога нямаш настроение. Пак ти кривия човек. Е, не съм педо. Тука проблема е, че дори не мога да разбера кой е педо. Леле, тоя дебелия покемон ли лавя? Въй, къв е дебел човек. Аби, мали как да се кача комина на този Титаник? О, има! Значи, кой ще ли е хубаво, да можеш да паднеш вътре. Та е малко реалистично. Добре. Добре. Това малко момиченце също е доста сладко. И ето скин е супер готин. Защо има мъже? Ю! На рука ми! Брат, тук има толкова много скинове, че аз буквално мога да си загубя целият клип, докато ги разглеждам. А това е стария сървър ли? Не, не е стария сървър. А е стария, това е старата карта, стария сървър. Чакай, ти си... Да, влиза стария. Аз не съм в стария. Монстре, не ми кази, че си объркал сървъра. Ти си олигофрен! А, виж тук колко по-бързо се влиза. Чак, понеже не съм бил над месец там и до сега чаках 10 минути да вляза, брат. Влиза, браво, да. Браво, честито. Монстър Васил, we love you guys! Ивката, който е умрял. Това е тъжно. Ето го перо, тук тери се покуми на мали и изяде го, батко. Хари Потър. А не, това е Хайри Потър. Хенри Потър. Не го знам къв е, чакай. Ще отида малко да си поиграя с педото, чине, че не е интересно. Ела тука, батко! Линцор! Това е фалшив линцер. Здрасти. Здрасти. Ще му таутна. Мога ли да му танцувам? Абе, той има две перота. Той май ме залъгваше. Опитваше се. Много ясно, Васе. Ти си само за залъгване. Да. Този дори не ме видя, че скочих. Майко, колко е сляп човек. Ужас. Мале, как ще изпуках гърба, бате. Това беше уникално. Мале, колко приятно. Ще кажеш, че изпуках нещо на 100 години. Това звучи като нещо друго. Че са ти изпукали така, отзад. Не ми пука като какво звучи, купувам си кутика и отивам да я отворя. Така. Какво ще ми спадне? Та стоба не работи. Работи. Не нещо хубаво. Сега... Або смея нищо. Голям? Даде ми нищо. А така, браво. Аз поне взех една точка, ти нищо. Педи! Здравей, Педи! Кво ста, братко? Спокой с себе. Опа! Ти стана изведнъж една супер силен. Ще те намаля. Така. Абе, ти обаче не гонят като хората, бе. Чай ще му фърля едно куфърче. Вземи тос лев. Вземи 2 лева, батко. Левчето ли бе, левчето? Чай, че ме гонят. Дай от левчетата, от железните. Бате, предсаках се. Добре, оцелях, оцелях, оцелях. Те се отказаха, те си седят около комина. Получих някакви 3 точки
Затова, че съм бил твърде близо до перото, като предизвикателство съм имал. Леле, за малко да се качи ръкоми нагоре, има два или трима човека. Абе, той толкова некадърен, че по един кумин не може да се качи. Човек, виж го! Сега един къде седи, е много готино място. Той ще умре. Брат, защо и двете перота седят и се гледат, бе? Айде бе, пич, раздвижи се малко, има 8 секунди, бе, брат ми. Педоу! Ало! Аз ти какво от това ще мога да... Еми, свърши се! Васе, от другата страна сте толкова близо, но също време толкова и далеч. А! Аз съм! Аз съм! Аз съм! Аз съм! Чудак! Нали се разбираме да не ме отрепиш, а? Първи ще си! Ох, батко! Не, и арей, парне, щастен! Гледам то! Аз съм вътре в каютите, как си излиза, бе? А! Нямам интерес да ти кажа. Ето го! Излязох! Бау! Един мъртъв! Я да отивам за втори! Токио! Ела тука! Остави ми го! Остави ми го! Не бе, той афака бе! Моля ти се бе, батко бе! Остави някой кил! Така, намерих... Не Васко! Тия сега ще скочат! Тия сега ще скочат! Помощ, помощ! Монстре! Монстре! Искаш да те убия? Айде, айде, бягай, бягай! Разкарай се от тука! Ще убия някой друг! Не, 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 нещастник! Няма да, да се измъкне по този начин! Ела тука веднага от плейна! Веднага тука! Да ме аутплейнеш, не мисля, че е възможно. Аз веднага ти казах. Чакай да го изям тоя, бе. Веднага тук, бе. Къде изчезва? Ах ти малка буба. Това се хвърли във водата. Ти отидах ти отпред. Къде си, кой си? Абе, те защо скачат във водата, бе. Там могат ли да оцелят? Аз аутплейна. Разбираш ли български? Не, не разбирам български. Изненада! Не, моля ти, си искам глас. Тук. Мой. Да те аутплейна. От аутплейна ли ме, браво? Що не гръмна? Рип, така, не знам защо не гръмна. Мамка ти. Е, аз ти казах, че ще умреш. Брата, ма той има такива места, на които можеш да се скриеш, че един Господ знае за тях. Откъде да знам, че тук дори може да се влезе? Ей, там виждам един като теб. Аз съм с две убийства. Къде отиде, бе? Охо! Набичи ли се в мен? И той се набичи, браво, браво, браво. Дай 5 точки. А този пич е за втори път, педо. Ауч. Ми боли като отзад, знам. Го остави, не мога, давай да живее, така не е добре. А така, Васа, не мога да се качиш боря, така, браво, браво. Соника се измъкна от ти отдавна. Ау! Мали! Този сапун съм го виждал преди в сервера. Човек, как му се изтресох върху главата? Shadow Hex, пише в... А той е спонсор даже. Hey, Twin. Беги. Животни. Животни. Мале колко са много горе. Това скочи, ама... Не можеш да скочиш от стълбата, трябва да скочиш догоре. Паднаха ли бе? Е, това е някакъв звер, дето никой няма се сети да дойде тук. Никога няма се сетиш къде. Няма и да ти кажа, не заслужаваш. Монстър, гледаш ли нещо? Чакай. Къде си? Чакай, а там нещо се включи. Някой ми дава трейд. Не, как? Какво? Брат, той е толкова неадекватен, че... Айде те. Бъц, айде, замина. Диго, между другото хитбокса в този сервер е отвратителен. Еми, малко по-странен е. Монстре, казвай къде има хора. Има четирима. Къде си в момента? Аз те загубих. А, тука мога да управлявам Титаник. А тука виж, вода е влязла вече. Виждам го, виждам го. Този се казва да не казвам как. Буквата с К. Аз го казвам. Ама, така че не е цензурирано. Куха. Добре, страхотна цензура слагаш. Нали? Вместо да слагам бипче. Куха. Имам 50 секунди. Чадла. Здравей. Ще умреш. Мъртъв. Ще умреш, поднимам. Само един е. Къде е? Виждам го! I wonder if you know how they live in Tokyo. Ай, брат, той е нечестен! А то това тук сваля кръв, бе! Той е мачка. Как да се кача? Ще се удавя! Батко, потъвам! А, качвам се. Не, той се спечели, спечели. Не, не мога да го настигна твърде далеч. Мизерник. Виж го! Затова трябва да ги убиеш тия мизерните от началото и накрая да ти останат лесните.
Ела бе, ела бе! О, измамник! Ленстер. И ме спална точно до него. Чарли Ленстер. Време за реванш. Ти ли си педо? Реванш! Педо ли си? Няма ти кажа. Значи си? Няма ти кажа. Не те виждам. Виждам едно тука, черно. Бляк тук. Чай, тоя фоник ще замине първи. Как се качва тука между другото? А, имаше някакъв. О, не, монстър е педо. Тоя какво ще ме кара да го гоня до утре? Айде! Ще заминеш въртле. Квака! Се изквака! Брат, това е някакъв трайхардър, не искам такива, бе. О, Ивка, здрасти ти, братчето ми! Еми аз се постарах, направих 6 убийства, картата е твърде голяма. Той е на късмет, кой ще ги вземе? Бат, все пак успяхме да убием почти всички. Айде замина. Той се опита да ме удави, брат. Майк, здравей, монстре. А не, това не си ти. Това е другия. Сега ще ме видиш, не се притеснявай. Леле, гони ме. Е, сега си брал лайк. Не се притеснявай, Васе, ще ме видиш. Охо, не гони ли те, Васе? Гони ли те, Василе? Гони ме. Гони ме, батко. Свингел. Да. Штърп. Цвък. А! Кво е това, бе? Аба, спускам линия! Защо? Уплаших се. Е, не, това не е честно. Заминаваше. И ти ли, бе? Какво? Та ли спища твойца? Не мога скоча. What the fuck игра? Е, да изсъхнеш. Моля ти, задай ми време да си го махна, така не е честно. На... Добре, ти ме пусна един път, айде, махни си го. Зарязвам те. Добре, стой! Аба, аз не съм имал лента, бе! Това е бил някой умрял, който ме е следял май! Не бе, имаше лента, следяхте аз. Имаше си лента след тебе точно. Да, ма тази лента стана невидима преди малко и ме преследваше. Айде, умри, бе! Убих го, не мога. Ето я! Много ужасен хитбокс. Брат, той е надраска цялата карта! Здрасти! Другото умри. Педо умря. Убих я. О, не. Мога да ви намеря по дяволите. Ама тази лента ме преследва, бе, брат! Е, тази лента ме преследва! О, не! О, не! Монстър е, нали знаеш, че няма ме фанеш? Монстър е! Нали знаеш, че съм най-добрият паркурист? Нали знаеш? Не бе! Разгарай се от мен! Мишка такава! Ще умреш, разбираш ли го това? А! Най-добрият паркурист! Е, не мога да паднеш тука! А, затвори на вратата! Защо? Най-добрият паркурист! Човек, мислих, че се отваря. Бая време ти изгубих. Вратата ме предсака. Ами, аз съм в... опа. В една сграда и се катеря по скелето и се качвам на покрива. Качи се отгоре съм. Чакам те. Ето ме, виждаш? Виж ме. Топката съм. Топката съм напред, розовката. Къде бе? Васко. Ето ме. Оф, ти си толкова малък, че... Ява тук. Това ми се стори, че... Това ми изглежда на по-безопасно място. А, виж го перото! Пълен на цепеняк! Къде си, бе? Това ли е той, бе? Да, това е той. Е, защо да ти казвам? Що ще те унищожа? Виж какъв е нацепен. Така тежко ще те изнасили. Къде как не те гони тепа, ма... С големия му мускул. Аз се качвам много горе. Чай, че аз паднах. Се сега. Къде е, бе? Трябва ми още стълби, не знам. Ето го, отпрете. Брат, не го виждам никъде. Аз останах без памина. Какво този там, бе? Брат, тия нормални ли са? Абе, нещо се... Клатят се като шамандури. Илиан, си спаси ме. Моля ти се, не съм тук, не съм тук, не съм. Къде тук. Къде си? Аз не го виждам никъде. Умъкни, че ме подгони, му суп. Май му се измъкнах, не съм сигурен. Ела, ще те изкъпя в тос леген. Къде си, бързо кажи, къде си? Отвънка съм с един леген, батко, чакам те на турска баня. А бях го тос леген, бе, баце. Аз като ходих на море, ходих на турска баня, знаеш колко е забавно.
Ребе, кажи къде си? Ето бе! Ела, влез! Изкъпи ме! Влез тоя ген, чай батко, сега ще изкъвам с един конус. Ела тука! Чеки, чеки! Сапун малко, така Веро да сложим. Абе Веро, нема бе батко, много си по Верото. Дай песък. А, между другото, ти ако застанеш това, може да те помисли за умрял. Ако го фърна на земята, може да помисли за умрял. Чакай, фърнам го е там. Чакай, закупиме, закупиме. А, да бе, ела. Стой. Ето тука съм. Абе, тука застани бе. Чакай перото. Мотра, беги. Навътре. Защо мен? Защо мен? Защо спи? Абе, влез навътре бе, батко. Лъкнича ме гони бе, идвам. Нямам стамина, нямам стамина, нямам стамина, айде. Нямам стамина. Проблемите в този сервер пък. Беги, беги за тебе, батко! Знам, че е зад мене, баце, прескочих го помощ. Ела, ела, ще ти помогна, ще ти фърна хонос. Трябва жертви, жертви ми трябват, нямам стамина. Къде си идвам? Не те виждам. Ето ме, надолу. Измъкнах му се. Да, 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 стой, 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 браво, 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 измъкна му се. Слизам долу, слизам долу, къде бяхме. Ела, да те закупа. Ето тук е фъгъл. Алелелеле, махай се. Нещо сте ни бъл. Гони мен. Пак тръгна за мен. Някакъв умря. Искаме, искаме наглец. Абе ти си по-сладък. Умря ли? Да, защото съм розова бомбонка и ме иска. Не е честно. Не съм чак толкова сладък. Дори не си знам вкуса. Ми желиран. Може да не е. Влязох за дъне на улица. Пълнен с нещо. Ще изчакам да ми се регенерира стамината. Аз се качвам обратно на скелето. Аз съм най-отгоре, Васе, на върха на света. Очаквам те. Прачай, че как се набутах. Перото е точно пред входа. Пред кой вход? Единствения, основния вход при стълбището. Ами той не е единствен обаче. Добре, аз съм пак на същото място отвън. Помага, искам вътре, искам вътре, искам във вентилацията. Кара ме във вентилацията. А, там ще те уби отгоре. Ой, къде? Долу е. Най-долу. О, идвам да гледам. Гони на момиченце. И май ще го уби. Удари се в стена. Васе, кога ще можеш да ми хвостовиш легена върху? Ела, ела, ела. Нямам време. Идвам. А, е, това аз не видях. Мисля, че има една минута още. Майки... Е, сега ще захупа. О, какво съм катеричка. А, не, от. Не, не, виж го това зло педо. Абе, само на мене ми бъгва графиката. Отивай за легена, аз се подготвям. Е, легена отвън бе, батко. Ще си загрявам местенцето. Стой. Е там зад контейнера застани. Али, стой. Така чакай да го взема този леген. Ще ме убие. Але, ама той легена беше на втория етаж бе човек. Бързо го взимай, бързо. Чакай да се кача до там. Чакай, тук не ми харесва. Пак. Мога ли да скоча от сам на... Никакъв шанс да съм тук. Той педото е горе. Здравей братле. Хело. Това мога ли го направя като джъмп? Мога? Ава се, вот. Да можеш, бро. Чакай, добре, горе съм, отивам за легена. Чи, чудесен, чудесен. А, майма две перота, не едно е. Намери друго нещо, след мога да закупиш. Пасе. Брат, открадна ли са легена? Долу, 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 долу. А, с ръчната количка. Ръчната количка, точно. Ела. Ако може да я дигнеш. Не мога да я вдигна. В пича я обърна докато. Лошо. О, не. Чакай, трябва да ударим в стената, ела тук. Обърни ми един конус. И ще я използвам, за да... Не, внимай, перото, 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 бягай, бягай! Напред, бягай! Не спирай! Не виждам дори къде е, след мен, след мен, след мен, бягай! Идвам, идвам, идвам. Отказа се, отказа се, отказа се. Добре, чакай, трябва да намерим друг леген. Ела на стълбите. Е, насам, виж, тук има някакви неща. Леген! Застани въгъла. Чакай, трябва отвънка, трябва отвънка, за да се вижда. Идвай. Чакай бе, човек. Идвай, на последния етаж. Мятай се. Не, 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 не. Перото. Идва. Ела, ето тук. Брат, е, оставям го. Подгони ме, оставих легена. Батко, заклещих се, батко! Не го води към мен, бе, брат! Абе, заклещих се! Ма не го води към мен, легена! Къде? Е, зад мене! Чакай малко! Аз долу. Така. Взимам си легена и сам ще закуп. Закупи се, ама той мене ме гони. Не мога, бас, ето, ето. А, пак ти пак я доведе тук! Аз му се измъкнах. Защото съм професионален паркурист. Добре, върху баргона съм. А къде е легена? Там където си беше последния път. Чакай малко, че нямам стамина да регенерирам. До умрялото пинко. Къде? До тръбите, горе. Така, добре. Пате ти си, да не ти казвам. Не, той дойде точно преди тебе. Свингел такъв. Мечешки.
Смърдел. Добре, взех количката, взех това и скачвам долу. Долу съм. Добре, идвам. От задната страна съм. От задната страна, добре. Ето ме, виждам те. Давай, идвай. Бягай тук. Чакай, не ме видя. Опа, разбира се. Задънена улица съм. А, не си наляво. Той се отказа. Мале, ти колко си? Помогни ми! Чакай, ще му хвърля леген! Ще му хвърля голите! Не иска легена насам! Леген! Дарък ти легена, ама ти се набичи в него. Ай, това се опитва да ме копира, не можеш, батко, слаб си. Виж, поне почти те захлупих. Виж са, в твоя чест ще се върна и ще ти захлупя трупа. Той ми открадна легена. Абе, дай ми легена, бе. Абе, ало. Батко, този ми открадна легена. Изтърва го. На легена. Няма, то си го иска за него. Явно ще си пере гащите. 20 секунди. Пич, съжалявам. Толкова много съм играл, педо, че вече... Трябва си някой супер... Да, дон. За да ни убият, трябва Ласко да ми сложи легена. Обикновено най-често ме убиват хора, които са плащали за безкрайна стамина. Да, обикновено ме убиват най-много хора, които ме спрат с леген. Ами до тук ще приключваме с днешният епизод. На мен лично ми беше адски забавно, надявам се и на вас. Ако е така искате още, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сидите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.